Здравей, Мария, благодаря много за приятелната покана и че откликна. Аз да си призная, може би в началото нямах такова голямо желание преди да се заговорим в НСА, а тъй като ти си сравнително медийно популярна, а мен чак толкова много такива хора не ми е приличат, може би, но ме спечели скромността в теб и това, че дойде при мен на стадиона да ме пита дали участва на Вито 600. Тъй като в четвъртък се засягахме в ранинг зона. Преди състезанието. Да. Да. И ти си. Аз на стадиона не те познах веднага. Но последствие се сетих откъде сме се виждали и понеже в ранинг зоната имаше, нали, дилема с какви маратонки да тичаш, ми беше любопитно какво си избрал и какво се е случило в крайна сметка след, нали, по време на състезанието. Интересно ми е да разбера откъде идва тази скромност и това желание да се интересуваш от другите, да не си високомерна, въпреки успехите, които си постигнала. Аз предполагам, че това, че работя с хора, също допринася за това да задавам въпроси, да се интересувам да ми е любопитно така, да проявявам любопитство към другите хора. Но пък и от друга страна, това, че работя с хора и прекалено много хора срещам и не съм добър физиономист, понякога може някой да ме се обиди, защото не съм го познала или да, някакви такива доста скомпозни ситуации. Ти си отрасъл в едно време, в което на спортистите може би не се е гледало с добро око и като цяло не се е очаквало да бъде нещо ти в спорта, тъй като майка ти, която тренира по лека атлетика, не е искала ти и семейството да се занимавате с такъв тип дейности, но въпреки това всичките след това сте започнали. Не, ами в началото, когато бяхме много малки, да, не искаше да се насочваме към спорта, но след като участвахме на едно състезание, което беше за деца, така ние се запалихме, явно сме усетили тръпката и с сестра ми тогава. И така започнахме да тренираме. Поискахме да тренираме по-сериозно. И като цяло, следващите 15 години спорта е бил на първо място, заедно с другите, нали, ангажименти като ученици, после студенти, но спорта ни беше на сърце. Което е спечели в него. А кое ме спечели? Ами, по принцип, в началото така трябваше малко да ме побутва, защото аз бях доста така израснах бързо, бях много слаба и кекаво дете. Нямах никаква сила в мен, за разлика от сега, когато съм доста по-силна. Кривяха ми се крака, ръце, не знаех кое къде, за разлика от сестра ми, която си имаше доста добра физика. И понякога това, че всички те бият, действа демотивиращо за едно дете. Така че тук може би изигра роля и така настойчивостта на майка ми да продължа да се занимавам със спорт. Постепенно през годините, вече като натрупах опит, тренировки, на мен ми стана удоволствие да си прекарвам времето или на стадиона, или лятото по цял ден сме били или в залата, или на стадион. И сме правили какво ли не. А спомняш ли си в началото какви са били подбудите на майка ти за това, че не е искала да се занимавате с спорт, въпреки че А, тя е не, ние работила в бяхме тази много сфера? малки, така че нямам спомени толкова, да. И заради многообразието на седмобоя си избрала именно него, въпреки че казваш, че най-добрите ти дистанции са високо скоки 800 метра. Защо се насочи към него, а не да се развиеш в тези области, в които се чувства, че си най-добра? Седмобоя ми беше удоволствие и да го тренирам заради разнообразието. Нали, на мен не ми пречеше, че правихме и три разови тренировки, дори сме имали, тъй като са много дисциплини и съответно трябва да наблягаш на техниката и различната подготовка за всяка една дисциплина. Но тъй като в България многобоя не е ценен,
няма състезания, както и буквално не се цени в България. Използва се просто като една основа, с която да започнат всички деца и след това да се развият максимално качество и след това да се насочат към определени дисциплини. Затова и след като започнах с многобоя, последваха години, в които съм тренирала различни, насочвах се към определена дисциплина и съм тренирала за определена дисциплина. Най-вече за висок скок и тренирала съм и 800 метра. Смисъл, имало е сезони, в които подготовката ми е била насочена към 800 и 1500 метра, включително такъв сезон или година, в която съм тренирала за 400 с препятствия. Нали, скокове, висок скок, дори и троен съм тренирала. Се казва, само овчарски скок и чук и диск не съм хвърляла. Така че почти през всичко, през всички дисциплини съм минала. Но успоредно с дворазовите и триразовите тренировки си завършва и висше образование по икономика. Стопанско управление, да. По какъв начин съчетаваше всички тези неща? Аз записах задочно да уча именно за това, за да мога да отделям повече време за спорта. И бях изцяло отдалена на тези две неща. Нямах, така се каже, социален живот. Да. А защо избра стопанското управление, не някаква специално свързана с спорта, тъй като това ти доставя удоволствие и рядко си се занимава с нещо друго? Защото тогава реално аз можех спокойно да вляза в НСА, но не се, да кажем, в моето семейство това не беше бъдещето добро развитие. Не знам как да се изразя. Така че е имало повече нещо, което е свързано с икономика и така нататък, ми ти осигурило по-добро бъдеще вече на следващ етап в живота. За разлика от това да си учител, примерно по физкултура или треньор. Сега нещата може и да са се променили, не знам. Мари, ти си загубила удоволствието от спорта и сравнително рано се отказваш от него. По какъв начин се е стигнал до там? Не е рано. Аз се отказах на 27 години. 27-28 години от леката атлетика, което не мисля, че е толкова рано. Така, просто спрях да... Вече не усещах мотивация да продължавам да се състезавам, така да се развивам. Не усещах това... Не виждах развитие в нещата. Може би затова се отказах и реших да пробвам да живея като нормален човек. Само да си работя и да не съм, да не се занимавам професионално със спорта. Дори бях спряла да въобще да спортувам, сигурно година, може и поне година бях спряла да спортувам. Разбира се, това не ми се отрази добре. Не само физически, но и психически. Липсваше ми нещо, защото аз така от малка обичам да се движа, да приключенствам, да играя, това да седя по цял ден. Не е моето. И съвсем случайно видях тениска на мой колега беше облечен с тениска на Витоша 100. И аз полюбопитвах какво е това чудо. За какво става въпрос? Той беше правил виколката с колело. И нали, тогава разбрах, че всъщност съществуват ултрамаратоните и в конкретния случай Витоша 100, виколката на Витоша. И това беше предизвикателството да се върна отново, да започна да тичам и да си тествам възможностите. Нали? За мен това беше нещо свръх голямо предизвикателство за човешките възможности тогава. Сега вече не гледам чак така на нещата, защото съм преживяла по-тежки неща, реално. Да. А това е променило живота ти, но при това... Така открих и планината всъщност. И започнах да ходя много по планините. Покрай подготовката ми за Витоша 100 започнах с, нали, съответно
събота и неделя да прекарвам времето си на Витоша. И така постепенно, запознавайки се с други хора, които вече участваха на ултрамаратони не само в България, но и в чужбина. Нали, следващото, отидохме в Гърция, след това разбрах за обиколката на Мон Блан, оттам се тръгна, нали, търсенето на състезание и събирането на точки за томболата на Мон Блан и така нещата постепенно едно по едно тръгнаха. След като си справил с леката атлетика, по какъв начин виждаш бъдещето си, тъй като си работила в офис? Не, аз всъщност, когато спрях с леката атлетика, вече работих като кондиционен треньор. И нямах никакъв план, така да се каже, за бъдещето. Не си говорихме в предварителния запис, че нямаш изкарани курсове за кондиционен треньор. По какъв начин влезе в тази сфера и все още се занимаваш и с това? Не съм учила в НСА с тази специалност. Започнах да работя в зала, където се работеше индивидуално с клиенти и където треньорите биваха обучавани. Самата аз започнах първо да тренирам по системата, която се, така да се каже, се преподаваше в залата. Върху себе си, нали, първоначално всичко тръгна като експеримент, всъщност. Покрай един форум, в който, нали, започнах да си тренирам по тази система. Бях дошла в София, за да видя тази зала, да ми коригират техника на живо. И в последствие се оказа, че си търсят треньори. Аз вече бях понаучила доста неща за упражненията, за техниката. И още малко, още някоя друга седмица обучение. И така започнах да се занимавам и аз да тренирам хора. Като в началото нямах никаква увереност, че ще се справя с това. Подходих така, като все едно е някакъв експеримент. За да пробвам, да знам, че съм опитала. И всъщност установих, че ми харесва и така, справям се. Мария, твоето първо участие на Витоша, като подобно на предишните ми гости, е било без някаква сериозна подготовка на самото състезание. Също не си подходя по най-правилния начин. Такъв случай, какво те е спечелило след това, че искаш да продължиш да се състезаваш и да се развиваш в тези дисциплини? Първото участие основно тренирах два пъти седмично, в смисъл през седмицата. Два пъти седмично тичах в Борисовата градина, а пък събота и неделя на Витоша някакви по-дълги преходи, като на Витоша беше ходене. По време на Витоша, първата ми Витоша 100, идеята беше да се стигне до финала, затова стартирахме бързо ходене, нали, никакво спиране. Тактиката беше никакво спиране по пунктовете, да не се случи така, да не можем да продължим. Движение всичко и бързо ходене. Това към края вече, когато се види, че ще се финишира, може да се потичва. Съответно, нали, нито екипировката ми е била, с каквото съм имала, с това съм участвала. Бях си купила точно няколко дни преди самата обиколка раница с Camelback, който всъщност съм го сложила на първата ми Витоша 100, го бях обърнала, в последствие разбрах, но обратно и не течеше вода. Така си финиширах с пълния мех. Примерно, нали, такива смешки. Другото е, че не ядях по време на самото състезание. Реално изкарах първата си Витоша 100 само на вода. И съответно си спомням, че критични бяха последните 20 км. Това е като, нали, някаква грешка. И всъщност, когато преодолееш нещо такова, видиш, че можеш, и в зависимост от това как психологически се настроил, как ти е настройката в главата, и стигнеш до финала, това те заразява и ти се иска още следващо ниво. да се подобриш. Отчиташ си грешките и така. Ме очудват две неща при теб, именно заради това, което каза.
Едното е, че тренираш сама, това ти дава свобода, нали, това го разбирам и не следваш някаква програма, което ме очудва, а тренираш когато имаш възможности и по усет, защо решаваш да е така, не да подходиш по-целенасочено в тренировъчния процес. Така целенасочеността по-скоро идва от вида състезание, на което ще участва. Нали, ако е състезание, основно с много голяма денивелация, повече катери. Ако ще е състезание, както е Vito 600, ще включа повече тренировки, бегови на по-висока, с по-голяма интензивност на по-висока скорост. До там. От там нататък съобразявам, нали, каква ще ми е тренировката, в зависимост от както моментното ми състояние, така и от времето, с което разполагам, за да тренирам. По принцип, може би заради това, че тренирайки 15 години лека атлетика, където всичко е било точно по програма, съответно дневници се пишат и такива неща, и точно се спазва тренировката. Нали? Няма значение дали те е заболяло нещо, няма значение дали си спал през нощта, примерно нещо се е случило, не си спал. Ти трябва да си изпълниш всичко. Примерно 400 подскока днес, 400 подскока ще направиш. И това, нали, непрекъснато придържане към някаква програма, го отдавам, че някак си съм се наситила на това. Сега гледам на тези състезания, тренировки като начин на разтоварване и, нали, от ежедневните неща, от рутината. Гледам на това като на хоби, а не на нещо, което трябва да правя. Искам да ми доставя удоволствие и някакси така ми е по-приятно. И въпреки това успяваш всяка година да се подобряваш. Във връзка с това си мисля, че в момента може би индивидуалният подход към всеки трениращ е за предпочитане. Да, да, така е. Ти въпреки, че за някои състезания решаваш в последния момент да стартираш, ти си постоянно и явно имаш натрупания. Да, и отделно това, че съм тренирала, нали, от малка активно лека атлетика, според мен имам доста стабилна основа. Това също помага доста. Мария, високите резултати и добрите класирания, които постигаш, и все пак има състезания, които ги повтаряш, те ли изкушава да започнеш работа с тренера, пък било и то само за едно събитие в годината? Не съм се замислила, но по-скоро не. Може би вече съм искам повече искам да правя нещата, както на мен ми харесват. Да. Нали, чета, интересувам се. Неща, които ми харесват, ги взимам като идея. Тествам, пробвам, експериментирам. Но така предпочитам сама да работя върху себе си. Ти беше спомена, че за някои състезания се готвиш целенасочено няколко седмици при това и няколко да. Месеца с определен тип тренировки. Не, чак месеци, не. Да. Да. А има ли неща в тренировките, които си развила или в цялостния процес на трениране, които подобряваш според теб? При положение, че четеш постоянно, тъй като аз го правя това и има прекалено много информация, не знаеш да. Кое ще ти не се знаеш отрази. Кое ще се отрази добре. Е, точно за това трябва много добре и да слушаш своето тяло. И да имаш добро, нали, усещане за себе си, да познаваш добре тялото си. Може би това, че вече толкова години се занимавам с стрелбягане, е допринесло да познавам доста по-добре тялото си. И така съм експериментирала с различни неща и съм открила кое за мен работи. И кое за теб работи? Ами, зависи за какво става въпрос точно. Дали за хранене, дали за режим на тренировки, нали? Те са много факторите, които оказват влияние. Като цяло, в последните години, примерно,
Според мен ми помага това, че зимата намалявам бягането, но пък за сметка на това занимавам се с други спортове, които ми помагат да поддържам както кардиото, така и физическата си форма и натварвам други мускули по друг начин. Тоест, тази почивка от бягането води до следващия сезон да се върнеш по... Хем да се запазиш от претрениране и контузии, нали, защото едно и също нещо, когато правиш, има такава опасност. Хем се връщаш, има върху какво да надграждаш, според мен. Така да го кажем. С храненето, примерно, аз съм експериментирала с много, още и в лека атлетика, с много различни режими на хранене. Последните години съм си открила за себе си, нали, то всеки човек е различно. Последните години не ям месо. Много редки случаи. Мисля, че примерно сме били на хижа, нямало е друго да се яде и те сервира това. Единствено такива случаи, да. Но като цяло в момента, занимавайки се с, в смисъл, този ми начин на живот, занимавайки се с бягане, това за мен си работи. На мен идеята ми беше, тъй като споменахме, че участваш на едни и същи състезания, ти споделяш, че като завършваш, знаеш, че можеш да се представиш и още по-добре. Тоест за следващото такова разчиташ на обема от и просто на постоянство от предходните години или се стремиш да добавиш още нещо допълнително към вече работещите стратегии за теб? Е, добавям, да. Да, да. Добавям. Точно така. Считам хем на това, което съм натрупала от предната година и някакви нови предизвикателства си поставям в тренировките, които съответно дават свой резултат, но постепенно надгражда. Нали, то се вижда и през годините, че постепенно всяка година си вървя малко по малко напред. Мария Густова ми повидят ли при мъжете Ивайло Атанасов, да. И според него ти може би си единствения разпознаваем ултрабегач в световен мащаб и може би ултрабегач с най-големи успехи. А какво мислиш, че те отличава от... За български ли говорим? Да. Какво мислиш, че те отличава от другите жени, да кажем конкретно, или от цялата общност? При положение, че всички аматьори са отдадени в много голяма степен на бягането. При жените конкуренцията не е толкова силна, както при мъжете. Все пак жените сме по-малко като брой участници. Това, че се изявявам и навън, не всеки има възможност да се изявява и навън. И това води до някаква популярност, нали, е довело до някаква популярност. Не подценявам резултатите си, напротив. Наистина си имам добри резултати, но гледна точка на това мъже и жени, при жените е най-те по-лесно, отколкото при мъжете да се на международната сцена да се развиваш. Да. Аз виждам и едно невероятно качество при теб, ултрасилната ти психика и през какви неща си преминала. Само ще цитирам някой, имала си хипотермия на едно състезание в Гърция, въпреки това си завършила на любимите ти състезания, може би в Монблан. Още от началото ти е било лошо, гадила ти се, не си могла да ядеш. И въпреки... А това не го завърших. Това се отказах. Да, въпреки това си прожила 70 км. Ай да, отказах се 40 км при финала. И не го финиширах само защото, нали, вече имах години, в които съм го завършвала и понеже нямаше да е по-добро времето, реших, че няма смисъл да се влача до финала в несвяз. Но ако ми беше първо участие на Монблан, и, нали, в това състояние, само и само за да финиширам, ще да се докарам до финала. Но в случая, да, това доказва, че всичко е какво ти се върти в главата, каква ти е нагласата, отношението към нещата, които се случват. Дали можеш да изложиш мозъка? Да. Откъде мислиш, че си придобила тази сила в главата? И да имаш подобна нагласа, тъй като след малко ще стигнем и за мен. Ами предполагам, че от това също е дошло и от леката атлетика, тъй като там трябва да се бориш,
Не можеш да се отказваш. Няма, не мога. Случвало се, нали, контузии да имам, което не означава, че няма да участвам на състезание. Така че може би от там тръгват също някои неща. Не знам. Така, до някъде от там, според мен. И се представяш много добре в неблагоприятни метеорологични условия, въпреки че не винаги са ти любимите. А да, аз в принцип, който ме познава, знае, че не издържам на студ. Хората се изнадат, като ме видят по къс ръкав. В ежедневието говоря, защото обикновено ходя с дълги ръкави. И съответно и ръкавици ползвам доста. Но имам, да, може би по време на състезание се мобилизирам допълнително и се стягам. Да не се предавам на студа. Една година имаше много тежки условия на обиколката на Мон Блан. Валяни, температурите бяха много ниски, валяни, може би последните 30 км да ни е валяло. Какво ли беше? Гратушка, скреш, много силен дъжд, порой. И качваш се на високото и трябва бързо да тръгваш да слизаш надолу, ако не искаш да замръзнеш, защото, нали, аз съм се качила на 2500, не си чувствам ръцете, с мен основно ръцете ми мръзнат. Нямам абсолютно никаква чувствителност в ръцете, въпреки че съм с ръкавици. И в главата ми е само това да тръгна да слизам колкото се може по-бързо надолу и да се движа постоянно, за да не замръзна. По същия начин беше и така, нали, влизам в единия пункт, отвън вали порой. Обикновено като влезеш в пункт, вътре е по-топло, преувличам се и ти си вече поистинал малко. Излизам и се треса цялата, зъбите ми тракат. Вали ужасен дъжд и аз си вече всичко ме боли, това беше на 140-я километър, вече всичко ме боли и вали някакъв страшен дъжд и само и мисълта, че ще замръзна и се треса, ме накара да, нали, тръгвам да тичам, защото това знам, че ще ми даде топлина. И така, може пък от друга страна лошите условия са, не ти дават така да се отпуснеш, да се почувстваш умората. Не, ти трябва да се движиш, за да оцелееш. Нещо такова. Така си го обяснявам. В такъв случай, какво би казал на хората с ограничаващи вярвания и с такива страхове? Аз съм в предния епизод разказах за моите приключения в кавички на Витоша 100 през тази година. Ти знаеш, че в последния момент майка ми се бая заради бурята. Аз като цяло също не харесвам дъжда. Аз ще вземе бъде първо участие за пръв път да изляза в планината сам. Нямах никаква подкрепа на подкрепителните пунктове. И ако зависеше от мен, може би бих стартирал, въпреки че може би щях да съм страхлив през цялото време, тъй като ако стане нещо, няма кой да ме чака на пунктовете, евентуално трябва да звъня. Имах приготвени контакти, но не ми се искаше да ги притеснявам. Да. Какво би казал на такъв тип хора, които... Ами аз също съм минала през това. Примерно на първата Витоша 100 се движих с приятел, с който заедно се подготвихме за това предизвикателство. И така, мен през нощта ме беше трябва да се движа. На втората Витоша 100 вече се познавахме повече хора, тръгнахме групичка. По едно време аз реших, че ще тичам. И съответно трябваше да напусна групичката. Но това ми е първото тичане, където оставам сама през нощта. Нищо, че на Витоша 100 са толкова много хора и съответно беше много страх. За момент спрях и се замислих, продължих и си казах, аз ще пробвам да тичам сама, ако много ме хванеш обето в гората, ще спра и ще изчакам първите хора, които дойдат, за да се залепя за тях. И така, всъщност, последствие вече то се натрупва. Колкото повече ходиш в планината, нали, тези страхове те са повече в главата. Сега не гледам по такъв начин на нещата. Иначе за бурята мен най-много ме притеснява, ако има грамотевици. Имам подобно участие на едно състезание в Сърбия. То е на Бабин зуб, на границата с България. Той се води пак Стара планина, но от към сръбската част. И беше
110 км, мисля, или 100. И през деня, стартираме рано сутринта, през деня беше много горещо. Качваме се на билото, страхотна жега, и слизаме след това от билото и започва гръмотевична буря, но много силна гръмотевична буря. Направо броиш 1-2 и гръмотевицата гърми. И аз бях тогава долу в ниското, където течеше река, вода, съответно и страхотен порой тече от нас вода. Покрай река сме, всичко е мокро, гърми и трещи яко. Аз нося в раницата си щеки. И тогава се движихме с един сърбин, който всъщност беше първи тогава в класирането, заедно. И аз само го попитах какво да правя с щеките, защото ме много ме преценяват кръмотевиците. И той каза, че не знае, но е чувал, че е по-добре да ги забивам, отколкото да ги нося в раницата. В смисъл да ги разгъна и да ги ползвам, защото така се заземява. И накара, нали, предложи да си изключим телефоните, въпреки че часовниците не работиха, но както и да е. И небето се раздираше от гръмотевици, тече вода от всякъде. И аз в един момент не издържах и ги оставих щеките на пътеката. Само запомних горе-долу къде съм ги оставила, за да мога да кажа на организаторите, като размаркират, ако намерят едни щеки, да знаят, че са мои. И така стигаме на 80-я километър на пункт, където влизаме. А предстоеше качване пак горе на билото, което го убило, а то си продължава да си гърми. И те ни викат, продължавайте. И аз, ама вие сигурни ли сте? Искате да ни пуснете на билото горе в тази гръмотечна буря? И те се замислиха, обадиха се на рейс директора и спряха състезанието. Слава Богу! Спряха състезанието, задържаха ни на пункта и чакаха да се обади рейс директора, за да каже какво решават, и промениха трасето и ни пуснаха горе на билото. Но аз бях изумена, как ще ни пуснат от това време горе на билото. И така, това е интересна случка, която имах. Така че и мен си ме е страх специално за такива сериозни бури. Иначе за другите неща, дъжд, вече по-добра екипировка да се предвижда, да се следи прогнозата за времето и дали в дропбагове ще се оставя допълнително дрехи и каквото е необходимо. Но при лошо време важен фактор е екипировката. Нали, някои хора, за да им е по-леко, то така и на една Витоша 100 голяма част от участниците не финишираха, защото температурите паднаха много, валя проливен дъжд и много бяха измръзнали много хора, именно защото нямаха екипировка. Мария, тепя много лошо време те преследва. Не, просто участвам на толкова много състезания, винаги има шанс някъде времето да е лошо. Да. И на предишните ти участия разказваш именно за такъв тип случки, свързани с лошо време. На мен ми се иска да чуя някоя любима твоя история, която не е свързана с лошо време. Неблагоприятни обстоятелства. Ами, каква ще е? Чакай сега. Така като ме питат за любима история или нещо интересно, то не мога да се сетя. По принцип, винаги има много такива ситуации, които са по-интересни. Не знам. Ами на първата ми обиколка на Монблан мога да разкажа. Тогава се движихме. Това беше първото ми участие на обиколката на Монблан. Първите ми 170 км с 10 000 денивелация. И целта ми беше само да финиширам, да не се отказвам. Знаех, че ще е нещо много трудно и голямо изпитание за моето тяло, както и глава. Само факта, че слизайки в Клуб Майор, което беше почти половината, може би малко по-малко от половината от трасето, а аз вече бях с мускулна треска на бедрата. И страхотно, и нали, цялото ми тяло сковано, защото не е подготвено за подобно тип натоварване. Слизайки на този пункт в Клуб Майор, единствено, с което си казвах, и така, нали, всъщност се мотивирах да продължа, е, забраних си да мисля, че това е почти половината, едва половината от трасето. Отделно
другото нещо, което беше така да си, че след като мога да се движа, нито куцам, нямам някаква травма, е редно да продължа. Едва ако получа някаква травма и си променя начина на тичане или на ходене, тогава имам право да се откажа. И така продължих. Някъде около 100-ния километър започнах да се засичам с един състезател от Израел. И от 140-ия километър вече се беше стъмнило. Тръгнахме заедно, понеже се засичаме по пунктовете. Реално оставаха последните 30 км. Тръгнахме заедно да се движим. И имаше едни 4 км равно, където вървяхме, тъй като вече всичко ме болеше наистина много. И си говорихме, всеки си говори нещо, просто заминава времето, си разказваме някакви неща. И следваше последното голямо изкачване преди спускането в Шамони, където е финала. И това изкачване, този човек започна да, понеже това беше втора нощ реално тогава, започна да изключва. Започна да ме пита, къде сме, кога ще стигнем в Шамони. Аз не мога, нали, някакви такива неща. Тогава на мен беше тъмно. Ние се намирахме някъде на високото, изглеждаше като бездна. Беше ме страх да го оставя сам. Да кара го да яде, да пие. През това време минаваха различни състезатели, не задминаваха. И аз имаше още един пункт по-натам. Търсих някой, понеже всички говориха френски, търсих някой на английски, за да го помоля, да, като стигнат пункта, да пратят хора, за да ни помогнат, защото той не се чувства добре. Нали, беше изключил. Това става въпрос, докато катерихме. И бавничко, едва стигнахме до този контролен пункт, където те точно се подготвяха медицински лица да ни пресрещнат. И аз им казах, нали, това е човек, който не се чувства добре. И оттам продължих, започна спускане. И продължих с една групичка, така в колона по един французи. И по едно време пристига това момче от Израел. И вика, ти защо? Искаш да не финиширам? Защо ми каза, че съм зле? Това звучва празнощо. И аз, ама защо? А то започна спускане. И започна да разказва на другите, аз колко съм, как съм искала да го саботирам, дали да не финишира. Само не беше само спускане, започна качване. И в момента, в който започва качване, съответно той пак връща лентата и започва да си говори с един французин, къде сме, знаеш ли по-кратък път да стигнем до Шамони, такива неща. И аз, видяхте ли, не съм луда. Той наистина не е добре. Както и да е, разделихме се там, аз финиширах всичко, после видях, че и той е финиширал. И беше ме издирил във Фейсбук, за да ми се извини за всичко. Нали, той не помни много, но за всичко, което е казал. А това може и да е скучна история, не знам. Но за мен беше, да, голямо преживяване тогава, защото и втора нощ и на мен ми се спеше вече. Привиждаха ми се разни неща, рисунки по камъните, пункт ми се привиждаше. Беше голямо приключение. Имам истории в Хонг-Конг. Там трасето минава през един природен парк, който е обитаван от много маймуни. Да. И понеже се пада през нощта и си началник, и само чуваш маймуните как крякат над главата ти. След това по един асфалт, те са наизлязани на асфалта, те са много такива някои агресивни, защото се дразнят и ти скачат като куче, буквално. Зъбят се. Тогава дадох всичко от себе си само и само за да се движа с някой, за да не минавам сама покрай тях. Това е по-екзотично, може би. Мария, приятелят ти е утрамаратонца също. Да. И вече спомена какво може да стане по време на състезание и по време на тренировки. Понякога си мисля, че при натоварване също може да си леко изнервен. По-изнервен, отколкото обичайното. Това предимство ли е, че и той също се занимава с ултрабягане или недостатък? Аз го приемам като предимство, защото така прекарваме доста време заедно, споделяйки едно и също хоби.
Също те много ми помага, тъй като той е по-силен от мен. Понякога доста ме тормози. Не винаги му се бързам. Понякога се го оставям сам да се тича. Но като цяло много ме дърпа. Отделно, нали, си измисляме някакви, да ходим на някакви места, които и на двамата ни харесват. Също така, лятото, когато сме ходили в Алпите, тъй като той е катерил и аз, нали, разчитам на него като човек, който има опит във високата планина, говорим за 4000-ци. И така, той ме е водил и на Монблан, и разни други върхове сме качвали 4000-ци. Даже на Монблан сме се качвали 3 пъти, ако не бъркам. Но за мен си е предимство. На мен ми харесва това, че споделяме в свободното си време една и съща страст, така да го кажем. И заедно си приключенстваме. Има кой да ми се връзва. Мария, на мен ми харесва подходът ти за тренировките, че се съобразяваш с тялото си, но аз, за съжаление, съм от другите, които си правя програма за седмицата Да, и си я следвам да. стрихно. И ако има нещо ново, което изникне, не го приемам много добре. Искам и се да ми кажеш по какъв начин приемаш някой проблем на тренировка, някой неуспех или някоя задача, която изникне в последния момент. Понякога не ми е приятно, в смисъл не ми е добре, не го приемам добре. Да, това да имаш програма, аз го виждам и при много хора. Все пак и аз съм писала програми, че това е мотивация да тренираш в този ден, като знаеш какво имаш да правиш, какво трябва да направиш, нали? Това е също една страна на нещата, да имаш програма, нали? Да не си намериш извинения да не тренираш. А и като е така, знаеш, днеска си имам това, нито го мислиш какво можеш да направиш или не ми се прави и така нататък. Е по-лесно. И не знам, освен да приемаш, като не се получат нещата, просто такъв е деня, не са се получили, ще компенсираш в някой друг ден. Но аз не съм срещу програмите, просто както каза ти, е хубаво се подхожда индивидуално. Всеки човек е различно. Хубаво е програмите да бъдат съобразени и със съответния човек от гледна точка на това. Примерно, ако има семейство, как е ангажиран, кога може да тренира, къде може да тренирам. И така. Не знам дали успях да отговоря на въпроса ти точно. И че това, че не се получават понякога нещата, ти можеш, примерно, си водиш дневник и съответно да модифицираш за програмата. Да... Или по това, че си бил ангажиран. Появил ти се ангажимент. Това също би било препятствие да си. Или нямаше предвид това Аз и допусках. въпрос ми е насочен към теб. Ти по какъв начин приемаш такъв тип дни? А такъв тип дни е не чак толкова трагично. Не мисля, че са толкова решаващи, ако са само, нали, смисъл, не се случва постоянно, всеки ден. Сега да не се случва всеки ден. Винаги може да се измисли нещо, което да компенсира. Да наваксаш, така го кажем. Мария, слушателите, вече се надявам да се остане с впечатление, че ти обичаш предизвикателствата да видиш Приключенията също. да се види Да. докъде можеш да стигнеш. Кое смяташ, че е най-голямото предизвикателство, което си преодолявала до момента? По принцип имам страх от високото. Примерно, когато се катерим някъде, както на Монблан, на Гран Парадисо, това, че преодолявам страха си за мен е голямо предизвикателство. Да отново успявам да излъжа мозъка си, за да не изпадам в паника и така. Това за мен си е голямо предизвикателство, всъщност. В бъдеще като тип състезание, кое смяташ, че ще е по-голям приключение за теб да подобриш времето си на някое състезание, което вече си завършва или друг тип състезание, било то
много етапно или по-късно за по-бързо време? Ами аз мисля, ще да направя някакво... В смисъл, по-голямо предизвикателство за мен би било нещо, което не съм правила. Примерно някакво доста по-дълго състезание, като етапно, за да видя какво е след втория ден. Тъй като до сега най-дългото ми състезание е било около 40 и няколко часа. Било интересно да се види какво се случва след две нощи, прекарани в планината. Това може би от гледна точка на състезание би било голямо предизвикателство за мен. Аз се чух, че и на Iron Man смяташ да участваш, напърво да смяташ да плуваш. Значи, по-скоро това ми беше мечта и ми е мечта, когато още се занимавах с лека атлетика, тогава все още не бях открила планината, не бях открила утрамаратоните, но обичах да карам колело и си бях казала, че един ден ще направя Iron Man. Това ми е мечта, но да, трябва да се науча да плувам. За сега съм го оставила в по-късните години, така че шегуваме се там с приятели, че Iron Man е когато си 40+, не, даже се шегуваме, че по-скоро Iron Man е за пенсионери, защото трябва да отделяш и много време да тренираш, тъй като все пак три спорта. Но някой ден и това според мен стига да съм здрава. Просто сега ми е трудно да вместя в програмата и други активности, като плуването. Къде слушателите могат да се свържат с теб или да следят участието ти по състезания? Ами нямам някакви... Не съм като другите състезатели, които си имат и блогове, и фейсбук страници. От тази гледна точка, доста несериозно, може би, от моя страна. Но не съм се занимавала да... За момента не ми се занимава с толкова социална дейност, такива активности, социалните мрежи. Така че нямам, не мога да кажа, освен, че имам фейсбук профил. Инстаграм. Да, това е като социални мрежи. В какво си се провалила? В какво съм се провалила? Ето, това се провалва малко относително, нали? Всеки провал си води до нещо след това. Мисля, че ти си изваждаш някакви поуки и те кара да се подобриш, да... Мисля, че всеки провал след това има своето обратната страна на провала. Свързвам го с някакви грешки, които съм правила. Ако говорим за състезанията и за трейл бягането, това е през годините различните неща, които съм си научила. И при подготовка, и при хранене по време на състезание. Не знам, провал звучи много страшно. Много тежко. Чак толкова не се сеща нещо подобно да ми е главата с толкова сериозно. Кои смяташ, че са най-големите уроци, които научи за подготовката и за начина на хранене? Ами едно от нещата, което силно препоръчвам е по време на такива утрамаратони, човек да следи и за това, да следи за това да се храни и хидратира непрекъснато, равномерно. Тъй като в началото, когато започвах да се занимавам с това, аз не се храних. Нали, приемах течности, но храна не приемах поне първите 40-50 км, даже, нали, както споменах, първото вето шесто не съм яла. Това е едно от нещата, които съм разбрала поне за себе си, че работя, че трябва да още от самото начало на едно такова събитие състезание, да човек да се храни и да пие течности, дори когато не изпитва жажда или глад, защото в момента, в който започне да изпитва жажда или глад, това вече е късно. Нали, ти
си изпуснал момента и дори да започнеш да пиеш течност и да се храниш, много трудно да се върнеш в тази кондиция, в която си бил. Това. И другото е, че човек трябва всеки ден да си има някаква активност. Физическа активност, ако живота, ако останалото време е статичен, нали, не се движи. И дори и зимата, когато не тичаме толкова много, е хубаво да се поддържа, дали с друг спорт, но да се поддържа кондицията на тялото. А с какво се гордееш най-много? Се гордея. Аз ми сигурно няма още с какво се гордея. Щастлива съм, нали, за неща, които ми се случват в живота, но чак да се гордея. Чак толкова не. Много ти благодаря за днешното гостуване, Мария. И аз ти пожелавам да си щастлива за дълго време за напред и да изпитваш удоволствие от начина си на живот с тренировките и с твоята половинка и заедно да предприемате различни приключения. Да, благодаря. Благодаря ти, че остана до края. Ако този епизод е вдъхновил, изпрати го на 3 приятели. А ако искаш да споделиш мнението си с мен или да ми дадеш препоръка, пиши ми във Facebook страницата на Непримиримите подкаст. Усмихнат ден ти желая!